и така нататък. Той ги конфронтира и казва: истина ви казвам, търсите ме не защото видяхте знамения, а защото ядохте от хлябовете и се наситихте. Работете не за храна, която се разваля, започва да им говори за ново измерение. Сравнява Моисей и чудото на хранването на израелтяните в пустинята. Сега той нахранва няколко хиляди души, но разбира се, едно чудо дали ще бъде храненето с манна на стотици хиляди, там колкото са били израелтяните в тая пустиня за 40 години, или ще бъде няколко хиляди души с 5 хляба и 2 риби, дали едното или другото еднакво свръхестествено е. Еднакво трудно е за нормалния човешки ум да го разбере това нещо и да го приеме. И той ги конфронтира и буквално казва: само да ви кажа, by the way, между другото, не се мислете, че сте толкова... Не мислете, че не разбирам или че не виждам защо ме следвате.